съветници, разговаряме за годишния план за водоотвоение на явните предприятия Комуналец, Водовод, Изкоградба и Фаза. Това е първ път и Суерай. Това е първ път имаме годишни планове за водоотвоение до Весоре и първ път се почуваме за нова тематика като съветници. На комисията, на която ще се разправяше за годишните планове за водоотвоение, се покрена повече дискусии. И редно е ние като съветници, като съветна община Битола, да кажем до идната законодателна власт, тъй къде в новия законски решение, които сега в този момент го облагя този годишен план за водоотвоение, има значителна потреба от номинуване. Имахме на тази комисия наши забележки, защото трябва да се изнесат за да влезат по записки по самия съвет, за да може по-нататък да се реагира в околната. И започвам само с един пример и тя остана на този пример, видите, че хвални другите колеги съветници, да кажем за нелогичност и абсурдността на закона. И можности трябва да неговото на почеток, така да кажем, е като основно право на всеки гражданин в Република Македония неговото водоотвоение. И като такова трябва да бъде съществува. А нормална власт, реална власт, която съществува устав законите в Република Македония. Това е власт, която му дава на всеки право на правоотвоение. Власт, която му държува и големи, когато условите и възможностите за правоотвоение. Нова власт, пак не е. Сега за пример. Имаме явно предприятие, в което имаме потреба от 20 водоотвоения. Систем от ливади, 19 думи трябва да бидат македонци, 20 трябва да биде албанец. Въз основа на бройките от пописът, които ще разгледа втора година. Решението беше, ако зова работно место, ако ще имаме 19 македонци и един албанец, не се приjavi и тук е един от нова националност. Че нямаме македонци, нямаме албанци, които ще сакат да работят на това работно место. Все пак става на спор за явни предприятия. Тук що е отредени работни позиции, може би не са атрактивни за македонците или албанците. Това е цепа хипотетично. Отговорът беше следен. Ако не се приjavi никой, област се повищува после 3 месеци в този област. Че ние можем да влезем в една ситуация, в която годишен план не можем да го реализираме по законски определени от срок една година, затоа што луѓето што се пријавуваат на тие работни позиции не се определената националност. Под услов, повторно veoma хипотетични, за това работно место имаме потреба или се пријавуваат припадници на друга националност, в случая роми. Според итерациите, това би дошло на 6 итерация, според именно системът, относно на школата, ще направим от 2002 година. 6 итерации от 3 месеци. Това са 18 месеца. Това е година и половина. И това е вече прекуване на нареден план. А със всеко е разпишуване на годишно ниво, отваряне на нов план за работа, начинът на кощовение не беше обяснено как функционира. На нова година се ресетира се повторно и на нова година имаме повторно за това работно место 20 македонци и един албанец. А нямаме получуване на итерации. Че ние може да се въведем в ситуация, че 20 работни позиции според новия закон, според начинът, който ще функционира сега, отстъпки не виждало, имаме 20 работни позиции, за които не ви може да ги попълнете, много другите, които се са интересирани, не променят своята националност. Това е абсурдно, колко ще обликуваме с нахващането на концепта на гражданско общество, обликуване на националност. И за тие реални потреби на гражданите на община Битола, и не само на община Битола, трябва да разговаряме и да помагаме фактически и специалистите, за да може да го подобриме начинът на функциониране. По-въз на това, предприятията от колко
изнесува 1 милиарда евро. Од натрешен долг се подразбира долгот кој што предпријатијата што себе си го должат во однос на работење. Сега, ова е 1 милиарда евро, најголемиот процент во јавните предпријатија и давателите на услуги јавните предпријатија. Економската ситуација е конкретно лошена и ние немаме стабилен основ, стабилен економски раст на било која економија, вклучително и на јавните предпријатија. Од прашање за кој што требаше да дискутираме на ваков начин, вие свртихте на двојазичност, на аболицирани председатели на партии и премиери, така така. Еден од колега, и го покажа мој гласил овде, тој гласило дека што првиот ден кога сме членови на Советот на општина Битола, го добиваме на нашите бюрои. Тој гласилото на ЗЕЛС. Истото е изработено од двојазичност. Председател на ЗЕЛС е председателот, тој градоначалникот на град Скопје, кој се трае. Мислам дека ќе се изврши одбор на Побане и централно ниво и еден од носителите на едни од високите функции во државата. Тој е подписник на ОВ. Така? Значи, нема да дискутираме за тоа, само колешката ми ја нема тука. Сакам да ја прашам, бидејќи разговараме за вработување и за отворени области за вработување. Колешката е Странчевска. Дали во петокот на 17 февруари 2017 година е отворен оглас во домот за доенчина, каде што беше работена нашата колешка. И дали тој оглас е партиски или е оглас со план за вработување.